Аз съм Снежко или Олаф. Аз съм Витор. Аз съм Свен или Рудolf. Аз съм Хари. Аз съм Джейсън. Аз съм Хенри. Къде сме сега? Защо всичко тук е квадратно? Не разбирам. Да, ние всички не разбираме. Кодяк! Какво е това създание? Не знам, на мен прилича на кокошка. На мен малко. Мисля, че това е кокошка. Трябва да намеря някакъв помощник. Добре, майка, не знам къде да намеря някакъв помощник. Как се казваш? Аз съм Стив. Добре, може да им помогнеш да победим играта? Разбира се, ще те помогна. Ела тук в моето село, ако искаш. Добре. Мога да отида, нали? Не всички. Да, може всички. Тук е моето село. И чува да запознаете селните и железния голем. Давай, и чувам да го отдая. Не. Кошо ще справи железния голем. Извинявай. Ай, всичко е наред. Хей ти, искаш ли торта за 3 емоци? Какво е емоци? Не искам това, не го разбирам. Емоци е това зелено нещо. Аз не го ще... Добре, сега нямаме време, искам да избягам тука. Добре. Сега ще стане тъмно. Слънцето залязва. Тъмно е, както винаги. Всички бягайте! Бягайте! Качувам се, мандава с всички за минута. Какво е това зад мен? Избягай от мене! Бягай! Нека да копаем долу за деманти. Добре. Какво е това място? Водена ще излезе! Къде ти? Той не може да ви вижда. Той може да ви Нека да избягаме горе. По най-бърз начин. Сега пак е сутрин. Куче и котка. Аз ще кучето Хенри Джуниор, а пък котката ще
Ще го кръстя... Аз ще го кръстя Алекс. Добре, не сме всички тук на борда. Не знам. Да учим по вода за нещо. Хей, ти, Джейсон, ти можеш да чуеш по вода. Сигурен съм, че аз трябва да отида. Напротив, съм сигурен, че можеш. Добре, отивам. Това от копот ли и се пил? Нека да отида тук. Да ударя. Много отвратително. Той ми пъста много мастило. Значи това е сипя. Как си? Добре си. Да, може да почистиш това мастило? Може. Добре, нека да отиваме накрая. Пак ще пара портала. Сега трябва очите накрая. Тук са. Един съм го, чакай. Да! Вече сме тук. Накрая. Да убим пагубния дракон. Да, айде. Махте кристалите. И ще избягате. Като махнете кристалите. На пагубния дракон. Сега чак и да го убиете. Сега като махнеш кристалите. Добре, аз ще го правя. Не аз, нека. Добре. Успях! Хайде, това е наш шанс! Хайде, сега! Сега последния удар от мене. Добре, може да избягаш. Чао. Добре, ние ще избягаме. Най-накрая, ние сме в истинския свят пак.